Здравейте, аз съм Велесна Хринова и днес ще ви покажа как да си направите ето такъв ключодържател. Много е цветен. Започва от синьо, лилаво, розово, червено и така нататък. До зеленото. Ще ви трябват 12 цвята ластици. Аз съм ги приготвила. Всъщност ще ни трябва 13 цвета. Това е черно. Ще ни трябват 15. Тъмно-зелено 3, потом светло-зелено. От всичко по 3 цвята. Вижте. Това е Елза от филма Frozen или Замръзното кралство. А това е Ариел. Ако сте гледали така нататък филма за русалката Ариел. Започваме да редим ластиците. Ето така. Започваме да ги редим. И ги редим до тук. Редим ги по 3 ластика. Редим ги по 3 ластика. В смисъл, редим по един ластик наред. И продължавате до долу. И така. Все още не съм готова. Стигнала съм до червения цвят. И започвам да реда. Разбрате ли? Редим долу края. Между другото, именно Made by Mommy и е много хубаво. Гледайте го, правят много хубави животни. Искам да си намеря нови приятели, макар че съм нова в този канал в YouTube. И затова нямам никакви приятели. Този цвят е много странен. Чак ми фръкна. Много е странен. И така, слагам предпоследния цвят. Между другото, вие може да сте или с такава кука, нямам по-модерната, или с такава, която има капачка, или с най-обикновена, която сега нямам. Хайде бе. И сега слагам последния цвят, който е синьото. Малко имам проблем с гърлото, затова говоря толкова тихо. Иначе можете да видите предишния ми клип, който е с моите фигурки и животни. Така, започваме да правим ето това бялото. Виждате ли ето тези белите по средата? Това бяло ще е това черно. Започваме. Слагаме ето така. Но това го прехвърляме тук. Вижте как трябва да се получи. Както беше така, сега да се получи така. Виждате ли? И след това започваме да слагаме триъгълниците. Освен ако знаете как слагате. Ето.
Между другото ми е много трудно да снимам сама, защото таблета ми... Да, аз снимам с таблета. Таблета ми седи в краката ми и много трудно се концентрирам да седи изправен, за това постоянно или се клати, или пада. За това съжалявам. Не съм още професионалистка да имам хубав телефон, защото изгубих вече 3. Беше хубав, само един я изгубих. Нещо друго. Това съм с таблети и затова е така жълто, защото ако го дам на най-големия размер, то се вижда много големено. Ето тук слагаме последния триъгълник, така да го кажа. Триъгълник. Ето, тук не слагаме, тук на първото не слагаме, само тук. Сега започваме с плетенето. Минаваме отдолу и го взимаме. Всеки трябва да го знае. Да кой не го може? Минаваме отдолу и го взимаме. Тук стана някакъв проблем. Аз май ще го държа с крак. Май, да. Защо става така? Боже. И така съжалявам за това, което стана. Но просто нещо се обърка. Продължаваме нагоре. Бъркаме отдолу и взимаме. Винаги се почва отгоре надолу да редите ластите и отдолу нагоре. Да ги почвате да ги плетете, така да кажа. Няма да позабързам. Само ще спра на пауза, като сега. Как се получава. И вие знаете как се получава. Между другото, може да ми дадете име на някоя гривна. В смисъл, примерно да кажете, оная, дето има 3 дъра, тя има някакви неща. Може да ми кажете. И аз ще направя видео за това и която и да ми хареса най-много. Ще му кажа името, ще го поздравя. И ако живее в моя град, Русе, ще му подаря тази гривна, която е казал, ако мога да я направя. Ако не, някоя друга по негово желание. Имам предчувствието, че ще бъде момче. Защо се излиза? Стана ми не е професионален. Като на другите да има по-много такива. Но има само едно вече. Една черта тук, една черта тук и една черта тук. И сега ще направите всичките. Хайде да го правя. Средата е лесно, защото аз продължавам да повтарям последно, защото ето това не е да опира тук. Ако виждате, ако не е, сори. Не, амбой. Хайде бе, не мога да го извадя това нещо. Добре. Както и да е. Защо не мога да го изкарам? Карай. Съжалявам много за това, просто имаше малка грешчица. Между другото, аз научих за този клип за тази гривна от един клип, който постоянно бързо. И една дете имаше такъв много голям стан, двоен стан.
Сигурно има два и ги е прикрепила. И тя въобще не обяснява. Само пускате някаква музика и позабързват. Това е баща ми, който се плъзга по, така да кажа, коридора. Вие продължавайте, докато аз направя ето това. Ще спра на пауза, така че... И така, аз съм готова с всичко. Ето вижте. Всичко. След това, след като сте готови, взимате ето това и го поставяте ето тук. Не стана. Добре, още малко. Така. Виждате ли, ето това го преместихме тук. Сега и това ще го преместим тук. Разбрахте ли? Това ще го вземем и ще го преместим ето тук. Само да го дадем по-надолу. Взимаме го. И го преместваме ето тук. И така, вижте как стана. Сега... Трябва да вкараме еластика. Между това всичко бъркаме под това. Слагаме един еластик. И се надяваме да влезе. Виждате ли през къде минава? Не! И излезе. Просто великолепно. Направо цепя мрака. И тук. Пак излезе. Аз ще се ядосам накрая. За последен път да го правя. Защото иначе ще се ядосам. Стана, бе. И сега просто я вадите тази. Това ключодържателче. Няма да има какво друго да се прави, защото ние вече сме готови. Да. Ето, готови сме с нашото ключодържателче. Ей така. За да не искате да ви пада, просто втория еластик го преметнете. Вижте ли? Втория еластик го преметнете. Хоп. И дърпате. И ето, нашия ключодържател е готов. Ето го. Черния. Ще говоря за някои хора. Ето го черния, ето го белия. Ето ги... Не знам кой е по-хубав. Напишете в коментарите кой е по-хубав. Белия или черния. Виждане, благодаря и харесайте видеото. Чао! Чао, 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 чао.